Добрите хора винаги губят. Или поне така изглежда. Замислил ли си се колко често се случва това? Помагаш и никой не оценява. Даваш и хората просто свикват, че винаги ще си там. Мълчиш, за да няма драми. И накрая все едно те няма. И в един момент си казваш: явно не трябва да съм толкова добър. Само че чакай малко. Истината е, че това не е доброта. Това е липса на граници. Да си добър не означава да се съгласяваш с всичко. Не означава да се изтощаваш за хора, които дори не се замислят за теб. И със сигурност не означава да се поставяш винаги на последно място. Понякога просто сме научени, че добрият човек трябва да търпи, да разбира, да прощава без край. Но това не е доброта. Това е навик да пренебрегваш себе си. Истинската доброта е малко по-различна. Тя има гръбнак. Тя казва да, когато иска, и казва не, когато трябва, без вина. Защото ако ти самият не уважаваш границите си, никой друг няма да го направи вместо теб. Така че не, добрите хора не губят. Губят тези, които се страхуват да поставят граници и го наричат доброта. А добрият човек всъщност е този, който знае кога да даде и кога да спре. И честно казано, това вече не е слабост. Това е суперсила.